През 70-те години на миналия век българската армия е в апогея на силите си. В пълна бойна готовност са около 300 изтребителя, модели като МиГ-21, МиГ-23, МиГ-29, Су-22 и Су-25. Общо около 45 бойни вертолета Ми-8, Ми-24 и Ми-26, като всички са оборудвани с последна дума на технологиите за онова време. Сухопътните войски разполагат с над 1500 танка модел Т-55, около 200 броя Т-62, около 300 броя Т-72, над 1000 броя МТЛБ и около 200 бронетранспортьора. транспортьора. Далекобойните ракети също са били неизменна част от арсенала на българската армия, като той се е състоял от 8 комплекса Р-400, известни повече като СС-23. Обсегът на действие на които по книга е 480 км, но в действителност никой не е знаел с точност колко е бил. Има твърдение, че ракетата е можела да достигне цели на над 700 км, всички способни да носят ядрени бойни глави. Към тях идват още 50 комплекса Р-300 Елбрус, също способни да носят ядрени бойни глави, обсегът на които е около 300 км. 9К-52 тактически ракетни комплекси с обсег 70 км и възможност за поставяне на ядрени бойни глави. 18 комплекса 9К-79 с обсег 70 км, 26 зенитно-ракетни дивизиона, въоръжени с комплексите С-200 с обсег 240 км, 10 установки с възможност за поставяне на ядрени бойни глави, 10 мобилни установки С-300 с обсег 75 км, общо 20 мобилни установки СА-75, 20 мобилни комплекса 2К-12, 20 зенитно-ракетни комплекса ОСА, 30 мобилни установки С-125, 20 мобилни комплекса 9К-35 Стрела. Към края на 80-те години военноморския флот на Българската народна армия разполага с 2 ескадрилни миноносеца, 3 стражеви кораба, една фрегата, една ракетна корвета, 4 подводници, 6 ракетни катера, 6 торпедни катера, 12 преследвача на подводници, множество минни заградители, миночистачи, десантни, патрулни и обслужващи кораби и катери, брегови ракетни комплекси и брегови ракетни батареи, водени от радиолокационни станции, морски хеликоптерни ескадрили, военноморска авиация с 10 бойни и 1 транспортни машини, парашютно-десантна и водолазна част, батальон морска пехота. През 1989 г. Българската народна армия наброява около 150 000 редовни войници, а според Централното разузнавателно управление мобилизационният капацитет наброява над 2 милиона души. Високата боеспособност на българската армия се дължи на насищането с военен ресурс с съветско оръжие, както и твърдата подготовка по специалностите на бойците. През този период българската армия е голяма военна сила, отлично обезпечена материално-технически от Съветския съюз и родния военно-промишлен комплекс. По това време няма армия в половина Европа, която може да воюва с Българската народна армия. Въоръжението е най-модерното на Балканите, а периодът между 1944 и 1990 е най-добрият като ресурсно осигуряване в историята на българската войска. Като граница на Варшавския договор и най-вече като страна граничеща с 2 държави членки на НАТО, на България безвъзмездно е дарявано от съветска страна огромно количество въоръжение. Като това са само част от официалните данни. Разказвам ви всичко това, за да може да добиете представа за мащаба и мощта, с която България е разполагала. Толкова суха теория и носталгия по миналото. Нека сега да видим останките на някогашната секретна база за складиране на ядрени боеприпаси.